Бе, къде е сега да разговаряте с Димитър? Здравейте. Значи аз преди време имах лазерен компютър. За модема става въпрос, ало? Да, слушам ли, кажете ми телефонния номер. 85973640, 85973640. На този номер 8597364 от София не намира медиа сел клиента, не на друг телефонен номер. Не, аз съм временно тук. Аз ще пътувам до Италия. Така. Имам в Италия, Верона, италианска резервация и трябва да си я подновя за интернет. Но искам да ви попитам следното. Разбира се, попитайте ме. Балкона, терасата с извинение в момента моята е без кабели. На седмия етаж 24, я вход 2. На седмия етаж железна врата 66, сменяме ключовете. Така. Терасата е празна. Откъде можете вие да прокарате конекс? Може и да не е от телефона. Вие желаете интернет, така ли се прекарам? Да, да. Ами... Ето, това е... Няма да стане веднага смисъл, вие за кога ви трябва този интернет, в принцип. Не, аз тая година може би ще пътувам за нова година в Италия, така че не бързайте за сега. Ами, по принцип, не може да се отвори входната врата, така ли? Ама може, то може и съд да има, може и да не е самоличен. Може и съд да се сложи, обаче моя главен въпрос е терасата е свободна. Ами, вижте, значи за интернета да се прекара, ние ще използваме телефонната ви линия, смисъл няма да... Може и да не е в телефон. Телефон има на покрива. Не, в телефона, вие сега този телефон, който от вас е заважат. Да. Значи няма проблем. Ако този телефон може да поддържа телефонната му линия, то се прави едно проучване. Ако може да поддържа стандартите за ADSL, ще ви пуснем ADSL по телефонната линия и няма да има никакви проблеми. Няма да се лечат нито кабели, няма да има проблем. Само искам да ви кажа, аз съм под наем. Добре ми оттам, мога ли да си пусна един кабел незаконно? Откъде? От терасата. Ами... Или вие си го пуснете. Не, ние можем да ви пуснем телефон на този пост, обаче трябва този, който е под нами, да се съгласи, смисъл да се попълня там различни документи. Ама те са цял ход военни тук. И това няма да е проблем, смисъл. И ще правят събрание после да ме гонят, че вдигам шум и така нататък. Е, какво общо има шум с интернета? Няма да... Добре. Интернета не произвежда никакви шумови събития, да. Смисъл, няма никакъв проблем. Да. Димитър, вие се посъветвайте с вашите колеги, аз ще чакам отговор. Ами, значи, вижте, най-добрият вариант е вие да се свържете с най-близкия бизнес център на БТК и там ще ви дадат подробна информация. Да, извинявайте. А другия вариант е от 0800-100 да се обадите и да направите поръчка за ADSL пакет и там... За там е 2000 като банкомат. Обаче имам друга идея. Телефонния номер може да го сменим. В какъв смисъл да го сменят? Не отделен да си направим, за интернет. Разбира се, можете отделна линия, ако има такава техническа възможност, може да ви бъдем да караме отделен телефон. При мене беха много нещо, хладилници, компютри, белени, чели, зелени, червени, сини, зелени. И аз умишлено ги изнесох, но... Ами, да, значи вижте, може да се прекара интернет, няма да има никакъв проблем. Това е абсолютно, значи няма да се нарушава по никакъв начин целостта на сградата, така че няма да има проблем с вашите съседи. Да, просто същия телефонен кабел ще се използва. Свързваме се. Виждам някакъв изход. Къде виждате този? Ми тук при мене, за интернет. Някъде имате изход за интернет, така се мисля, обихте ли гледате? Не, имах изход от съседния апартамент, в другия апартамент пък са видеозона, там са страшни маняци, касетофони звънчаха. Но между другото искам да изпълня нещо, аз съм любител астроном. Да? И това ме интересува.
Ами това, да, кажете това, какво ви е интересува по-подробно, ще ви кажа необходимата информация. Ами мой любител астроном съм и астроном, не гастроном, извинявайте. Па астроном, да, разбирам, да. И това ме интересува да си пусна един компютър с за фотоапарат някакви заливали и това е. Ами можете да свържете фотоапарат към компютъра, но за това не е необходимо да имате по принцип интернет, но можете, ако желаете, евентуално ако работата ви го иска, може да си пращате снимки по интернет. Няма никакъв проблем. Ама по-дълъг кабел, защото трябва компютъра да е в стаята, аз да изляза на терасата. Няма никакъв. Значи кабели може да се закупят от всякъде, но те не зависят вече от доставката на интернет. Да. Не ли можем да ви пустим интернет на себе спокойте? Няма никакъв проблем. Добре, за сега благодаря, днес няма да идва лекар. Благодаря ви много. Благодаря. Надявам се да се видим скоро, бе. Да, с удоволствие, когато отидете в един център и попълните необходими документи, моите колеги ще ви прекарат интернет. Ще дойда лично, благодаря. Благодаря. Трябва да им